Уважаеми посетители на сайта Стара Загора, уважаеми господин Минчев, за тези, които не знаят кой е Максим Минчев, ще поясня. Това е генералният директор на БТА и аз се обръщам към него, защото тук ще покажа свежи случки от прес-клуба на БТА в Стара Загора. Та, уважаеми господа, ето какво се случва в БТА Стара Загора. И аз ви гарантирам, че вие ще чуете от мене и ще получите част от сигнала, който официално ще бъде внесен в прокуратурата. Мога ли само да задам още един въпрос? Нещо името на господин Тонев споменавахте. Мога ли да задам аз един въпрос, защото... Ами да изчерпим първо патологичките. Така, искам да ви попитам. Чакай да мене, има положение на Ще случай. ми дадеш ли шанс да задам въпрос? Ами въпрос в момента не изчерпа на темата за патологичката. Господин Ялев, имам въпрос към вас. Добре. Областният управител на Стара Загора, господин Николов. Един от петолъчката до сегашния кмет вече си отиде. Но това, че той е отстранен чрез вота на народа, не значи, че не трябва да има последствия за него. Ние ще говорим за още едно име, което споменахте. Вие го споменахте. За председателя на окръжния съд. Господин Тонев, не отклонявайте темата. Господин Ялев, Никак не съм отклонил. Какво правите? не ми дръж такъв тон. Колеги, ако Задавам обичате. въпрос, много моля. Много моля. Да, заповядайте. Моят въпрос към вас е: областният управител на Стара Загора заведе ли дело срещу вас, както обяви тук преди няколко месеца на пресконференция? Да, той има, че няма право да влиза на въпрос. Но виждаш, че изобретава... Жълта книжка такава. Трябва да извикам отново полицай и да го помоля да излезе. Той има разписан документ, че трябва да влиза тук. Дай жълта книжка. Какво правите? Не ми дръж такъв тон. Колеги, ако Задавам обичате. въпрос, много моля. Много моля. Какво правите? Не ми дръж такъв тон. Колеги, ако Задавам обичате. въпрос, много моля. Много моля. Какво правите? Не ми дръж такъв тон. Колеги, ако Задавам обичате. въпрос, много моля. Много моля. Трябва да извикам отново полицай и да го помоля да излезе. Той има разписан документ, че трябва да влиза тук. Дай жълта книжка. Да, той има, че няма право да влиза на въпрос. Но виждаш, че изобретава. Жълта книжка такава. Трябва да извикам отново полицай и да го помоля да излезе. Той има разписан документ, че трябва да влиза тук. Дай жълта книжка. Мога ли да задам аз един въпрос, защото... Ами да изчерпим първо патологичките. Така, искам да ви попитам. Чакай да мене, има положение на Ще случай. ми дадеш ли шанс да задам въпрос? Ами въпрос в момента не изчерпа на темата за патологичката. Трябва да извикам отново полицай и да го помоля да излезе. Трябва да извикам отново полицай и да го помоля да излезе. Трябва да извикам отново полицай и да го помоля да излезе. И докато наблюдаваме продотлука на лакомата Румяна Лечева и се забавляваме с кадрите от коктейла на ТЕЦ Марица Изток 1, т.е. не с коктейла, а с шампионското й лапане, искам да кажа на тази самозабравила се госпожа, че изрод ще вика само когато отиде на гроба на баща си, не на мен. Но да минем на една по-весела тема. Имам свидетели за гносотиите, които лакомата Румяна е приказала по адрес на бившия кмет професор Светлин Танчев, на по-бившия кмет и настоящ депутат Евгений Желев, на бившата областна управителка Мария Нейкова, на общинските съветници Мариана Кръстева, Кристиян Петков и Михаил Михайлов, както и на старозагорския митрополит Галактион. Така че общо взето чувствам се поласкан да съм в тази компания и общо взето да се размина само с един изрод. И понеже съм изрод, поне така казва лакомата кака Румяна Лечева, известна с прякора пеликана Груйо в Стара Загора, продължавам да се забавлявам. Сила баба натянула себе струны на пизду. Да мы сроду не слыхали клевой музыки такой. Полюбила я пилота, он взял да улетел. Свистел я от самолета, разбомбить меня хотел. Ето чувате тук какви глупости говори пеликанът Груйо, т.е. Румяна Лечева, на министър-председателя. Просто човек се чуди какво да й отговори, защото тя говори едни нелепости.
А тук, ако сте мъж, по-добре не гледайте следващите кадри. След това ще има да сънувате 4 дена педераси, защото такъв женски задник, като видите наистина педераса, ще ви се види Мона Лиза. И този задник, тези гащички отдолу, как се виждат, как са се очертали само. Боже Господи, това е кореспондента на БТА. Това е кореспондента на БТА, уважаеми посетители на сайта Стара Загора. Срам и позор за тази агенция.